Здравейте, аз съм доктор Мюррем Мутлу, работя в болница Медикабил от 15 години. Нашата болница е в град Бурса в Турция. Нашата болница е една от най-специализирани болници в нашия район. Ние повече правиме ортопедични операции и в болницата работят специалисти по ортопедия, които правят различни операции. Днес искам да ви дам информация за операциите по смяна на тазодребна и коленна остава, които се правят много в нашата болница. Тези операции се правят в пациенти по средна или по голяма възраст, по случай от остеоартрит, от аваскулярна некроза, от луксация или чупени кокали на плексуал фемор. Успеха на операцията е много важно и удобен пациент и оперативно планиране е много важно преди операция. Втория фактор за успеха на операцията е удобно да сложите компонентите на протеза. За тази операция има две методи. Първият метод е конвенционалният метод, вторият метод е с роботична операция. При конвенционалния метод за поставяне на протеза ние използваме костни маркери в операцията, за да ги сложим удобно място. Този метод, опитът на лекаря е много важен в този метод. Правилното поставяне на протезата удължава живота и намалява рисковете от усложнения. Също така увеличава движението на ставата и дава на пациента по-удобно да се движи. Правилно поставяне на протезата намалява износването, което оказва положително влияние върху дългосрочните резултати. Освен това, правилното поставяне на протезата е важно за запазване на разликата на крака след операцията. През последните години роботични системи започнаха да се употребяват в ортопедични операции. Роботизираната артропластика има потенциала за по-добри клинични резултати, като осигурява точно предоперативно планиране, оптимален избор на импланти, минимално инвазивна хирургия и идеално поставянето на компоненти. За тази цел съответната компания прави 3D шаблон на пациента преди операцията. Размерът и позицията на компонентите се регулират на роботизираната система преди операцията. Роботизираната система ни показва точността на поставянето на компонентите по време на процедурата. Това минимизира границата на човешката грешка. След тази процедура пациентите изпитват по-малко болки от операцията и походят много по-рано. Пожелавам на всички хора здрави и щастливи дни!